Максималните температури ще са в много широки граници. От минус 6-7 градуса в северо-западна България до плюс 7-8 в крайните юго-западни райони. В София около 0. През следващото денонощие ще бъде предимно облачно, на отделни места с превалявания от слаб сняг. Слънчево, висока облачност ще бъде на юго-западна България. Ще продължи да духа изток северо-източен вятър, който ще се усили и в Дунавската равнина и източните райони ще бъде умерен. Отново ще има разлика между температурите в северната и в южната половина от страната. Максималните ще са в Северна България между минус 10 и минус 5 градуса, в южна между минус 5 и 0. Максималните в Северна България между минус 4 и 1, в южна от минус 1 до 4, в крайните югозападни райони до 6-7, в София около минус 1. Планините ще духа силен и бурен югоизточен вятър през утрешния ден, ще бъде предимно слънчево с висока облачност.